Добър вечер! Днес аз няма да ви лъжа или поне ще се опитам. През сутрешния ден ще бъде слънчево, но ветровито. Тази нощ на места в Източна България все още ще вали дъжд. В останалата част от страната облаците ще намалеят. В сутрешните часове ще е от 0 до 5 градуса. Между 10 и 15 ще са стойностите през деня. В повечето места тогава ще бъде слънчево. Вятърът обаче ще е умерен в Северна и Източна България на моменти силен от запад. В късните следобедни часове ще започне да отслабва. Планините ще настъпи застудяване. Денят и там ще е слънчев, но доста ветровит. По Старопланинското било скоростта на вятъра ще достига и надминава 70 км в час. На Балканите до обяд ще бъде слънчево, по-късно обаче отново ще се заоблачи и в северната половина слабо ще вали дъжд и сняг. На полуострова, както и на по-голямата част от континента, температурите ще са по-ниски от обичайните за месеца. Над Западна и Централна Европа ще е облачно и на много места ще вали дъжд. Германия, Полша и Чехия е възможен и сняг. Топло и слънчево остава в Испания и Португалия. Сега отново у нас петък на места слабо ще вали. Вятърът пак ще се усили и температурите слабо ще се понижат. В събота ще имаме повече слънце и вятърът ще отслабне. Неделя на Цветница ще бъде и малко по-топло. Постепенно обаче отново ще се заоблачи и ще завали дъжд. Такава е прогнозата за времето. От мен спокойна вечер!